Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, играме Snipers vs Thunder за в GTA 5 онлайнито. 7 човека сме, добре, пускаме в крито най-накрая. Така, срещу трима, това е нещо малко по-необикновено от това, което сте виждали. И сега ще видите за какво става дума. Има там една рампа, дето е малко, не малко, доста нестандартно, тия дето са... Сега ще видите за какво става дума. От този се е сложил точно мишена на корема, как ще го шибна там, направо ще му се завие свят така. Ще да кажа connection error в самото начало, ама късмет, че... Добре. Да видим сега какво ще направим, има снайпери. Та, ето е тази рампа, за която ви говорех. Както виждате, тук има някаква трава, която до някъде ни защитава. Това е там, тук трябва да има още една рампа. Не, тук е и там е, да. Чу се рекетиньо. Опа! Леле! My guys! Еле, те половината измряха, бе. Опа! I'm so sorry! Айде, мен обърни! Мен обърни! Ооо! Easy triple kill, easy win! Добре, започваме втори раунд. Сега само да не ни разбия, защото става много лошо. Чури се дали да скачам по една рампа, ама не знам. Тъпото там е, че пътя е някакъв тесен и е много лесно просто да ви шибната снайпер, виждате какво стана. Така. Сега има какво става. Аз по принцип не искам да съм на ОПД, но... Щом се налага, ще вървиме. First person, forever. Уу! Бутнах ли някой? Много ясно, че бутнах, бе. Кво? Зачете ми го като нищо, като че той се самоубил. Опа, някой рипна. Да, и му го зачетоха като убийство, браво. Абе, ние ще ги изнесем много лесно, бе. Няма да е чак толкова лесно. Така, то мен, афака ли седи? Не. И... I'm going. Нищо не направих. И то се самоуби, браво мен. Добре, това е трети рунд, сега ако спечелиме, ще ни остане само един до победата. Но все пак нищо не се знае. Да видиме. Леле, мале, откъде падна? Викам си край, сега падам. Аре бе, какво става? Бързо. Фак. Фака ю! Пазете се! Леле, не! О, той ми... Не бе, fuck you бе, мен, fuck you бе! И така, четвърти, може би последен раунд за този матч, понеже 3-0 до сега. Просто направихме ги на нищо, размазахме ги, буквално. Така да видим обаче, ще продължим ли да мачкаме. И ще се наложи да направим още един матч. Чакайте, пичове! Искам аз да взема някой кил, бе, не ме изпреварите. Wait me. Оле, оле, стъклото! Пазете го, бе, ей! Уу! Оцелих ли някой? Май не. Ей ми шанс. Останаха само двама живи. Ехе, това много лошо се завъртя. Мале дано не гръмне. Ох, добре, не гръмна. Тоз пич се самоуби, по-скоро някой го бутна май. Но ще писа, че се самоубил. Така, аз се засилил тук сега, защото ми е кеф. Да видиме. Мисля, че ще бъде по-успешно тук, ако скоча. Я? Я? Еле, не! Той къде отиде да кемпи, браво на него. Ох. Та пак грам не го видях. Там където се скрил малко трудно ще го целиме. Трябва да бъда сам много точен, за да го сваля. Опа, добре, изправи се. Гумата! Душата! Добре, отиваме за нова кола. Оле, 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 оле. Това хубаво, че само една спукана, защото... С две спукани колата не става за нищо.
Айде! Я, аз съм имал почти 1 милион. Даже съм имал 1 милион. Браво на мене. Е, човек, къде си застанал, бе? Ох, какво прави аз, бе? Разплёках се. Той някъде в началото застава и не мога да го целиме. Трябва подна там рампа. Той пич ни забави. Елате. Брат, идваме. Не ме предизвиквай само. Е, как това ще оцеля, бе? Как това ще оцеля, бе? ОМГ! Точно до главата му. Така. Айде, айде! Не, този път беше... твърде малка засилката, добре. Горе да осет някой друг опит, вече ще рипне, сигурен съм. Това няма да се получава безкрайно. О, пак ли гума, бе, мен? Това ще ме забави. Леле, зентоното да взима, че свършват ужас. Давайте в това. Знаете ли какво? Той се прави на много хитър. Ама аз сега ще се опитам да бъда по-хитър. Е, айде де! Това пък... А! Rest in peace, man! Еми, match winner, easy peasy! Да видиме. Не си беше лесно. 4-0. 10690. Съмнително. Не. Така, да видиме сега и класирането. Аз не съм най-отпред. Това значи, че не съм направил най-много килове. Сега ще видиме. Интересна работа, тук не направих нито един кил. Охо, боже, те са останали само двама. Един е лефнал, просто sad face forever. Аз не съм виновен за това. Дай му лайк! Няма да му дадеш отолкум. А, дал му е. Добре, и аз съм направил 4 кила, не са кой знае колко, но все тая хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви харесал, ако така харесал, го оставете в коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Боричак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!